Асеневци. Онези велики български царе разкъсали оковите на византийското робство и проправили пътя на средновековна България към възхода и величието. В продължение на повече от два века Търновград е най-силната българска крепост, културен и политически център на втората българска държава. Царевец се превръща в негов символ, синоним на българския дух и национална гордост. Седалище на държавната и духовна власт в царството, укрепеният хълм е отражение на българското могъщество и културното израстване в продължение на повече от две столетия. Нека влезем в нея и се потопим в атмосферата на средните векове. Към вътрешността я отвеждат три входа. Главният с три последователни врати, малката порта, през която се достигало до Асеновата махала, и Френкхисарската порта, охранявана от югоизточната кула, известна под името Балдуинова. И сега, когато вече сме в крепостта, надникваме в двореца на българските царе. Разположен върху три тераси, той заема площ от 6000 квадратни метра. На най-ниската тераса се простира северната част на двореца. Тук е открито водохранилище с вместимост около 100 кубически метра вода. Най-представителната част на двореца е разположена върху втората тераса, където се намира тронната зала. В нея са разкрити фрагменти от стенописи, изобразяващи българските царе. Непосредствено до тронната зала се намира основата на малка дворцова църква, където са открити мощите на света Параскева, смятана за покровителка на Търново. Приближаваме най-високото място в Царевец – българската патриаршия. Тук са открити основите на патриаршеската църква Свето Възнесение. Тя е възстановена през 1981 година по случай честването на 1300 години България. През 1985 година, за рекордно кратко време от една година, Теофан Сокеров я стенописва. Мащабните конфигуративни стенописи пресъздават исторически моменти от политическото и културното развитие на България. През 1185 година в Търново избухва народно въстание срещу византийското иго, а през 1187 година е подписан мирен договор с водачите на бунта Асен и Петър, което символично е показано чрез изобразяване иконата на Свети Георги Победоносец. Старият Царевград се налага не само като политически, но и като духовно просветен център. Тук през 14 век Теодосий Търновски, а след него и патриарх Евтимий, развиват голяма книжовна дейност. Една ивица разделя църквата на две и символизира възхода на средновековна България. Но тя е прекъсната от падаща антична статуя и тук е претворен повторният момент, преповратният момент в историята на града, когато през 1393 година османските завоеватели превземат столицата и я превръщат в пепелище. Тази дата бележи залеза на могъща средновековна България. Но вярата винаги е крепяла българина и е била негова спътница както в годините на робство, така и през мирните дни.